Здравей и добре дошла в Estemet Academy. Първо искам да ти кажа нещо важно. Това не е група за продажби. Няма да ти продавам апарати, обучения или курсове тук. Направих тази общност, защото виждам едно и също нещо при страшно много козметици. Имате хубави процедури, инвестирали сте време, пари, обучение, но въпреки това клиентите сравняват цени, питат защо е толкова скъпо или казват ще си помисля и изчезват. И в един момент започваш да се питаш дали проблемът е в мен, в пазара, в цените или просто хората нямат пари. Познато ли ти е? Истината, която малко хора ти казват, е следната. В 80% от случаите проблемът не е цената. Проблемът е, че клиентът не разбира разликата, не усеща стойността и не вижда защо точно ти. А когато човек не разбира стойността, той се хваща за единственото, което разбира. И това е цената. Ще ти дам прост пример. Две козметички предлагат една и съща процедура, същият апарат, същата цена. Едната казва: процедурата е с най-новата технология, много е ефективна. Другата казва: тази процедура е подходяща за теб, защото. И вече обяснява проблема на клиента. И ако не се работи по него, след 6 месеца ще се задълбочи проблема. Сега, коя мислиш, че клиентът ще избере? В тази общност ще говорим точно за такива неща. Как да говориш с клиенти, как да обясняваш процедури човешки, как да спреш да се защитаваш за цените си, как да мислиш като собственик, не само като специалист. Ще има кратки видеа, реални примери, ситуации от практиката, без теория и без сложни термини. Ако си тук, значи най-вероятно искаш по-добри клиенти, искаш по-малко пазарене и искаш бизнесът ти да расте спокойно, без натиск. Остани в групата, гледай видеята, взимай това, което ти е полезно. В следващото видео ще ти покажа една грешка, която почти всички козметици правят още в първите 2 минути разговор с клиент и как да я избегнеш. Ще се видим там.